Здравейте! Днес ще си направим, ще пробваме да направим една етажерка от тая стара велосипедна гума, моето колело. Изхабена вече. Сега имам съображение, че тази гума не е с тел на борда. Тя е сгъваема. И ще пробваме дали ще стане с нея. Сега отивам да я измия малко в банята, да я стъркам хубаво. Не мирише на гума, така че се надявам да нямам проблеми с това нещо. Ще дръпнем и размери, да видим горе-долу колко какви дъски ще ни трябва. Ще отидем до практикер да вземем каквото ни трябва. Какви размери трябва да дръпнем. Тая гума доста се гъне. Първо ще вземем размерите, за да можем като измием гумата да я оставим да съхне, защото това ще отнеме време. И през това време ще отидем до практика да вземем дъски, за да знаем колко ще вземем, ще дръпнем и размери. Първо дърпаме първия рафт. Той ще е на някъде около 50 дъската. Жоре пиши 5-0. Това рафтче още на 65. Пиши 6-5. После имаме още едно, да кажем, на 67 и другите ще се повтарят, така че са по 2. Напиши 6, аз го разбирам, напиши 6-7 тук. Височината, всъщност широчината на дъската, за да можем да... 9 ли? Не, 7. Да, натам се пише, давай. 6 или 7, 65 милиметра или 67, ще видим сега на интернет. Добре, благодаря, Жоре, дай само да запишеш ширината между от 6 до 7. Добре, отиваме да мием гумата и за дъски. Дойдох до магазина да взема дъските и се сетих, че имах съображение, че гумата може да мирише, но след като я измих, между другото, благодаря, има още съвестни хора, не бях на пешеходна и ме пусна. Не мирише за сега. Така че проверяйте си ги, защото тази не мирише, но тя е Континентал. Може би е доста по-качествена от други. Така че това го проверяйте. Дъската, която избрах от практикер, беше 60 на 10 мм. Две ми свършиха работа. Реших да си нарежа дъските на паркинга, за да не цапам вкъщи и да не вдигам шум. За целта ползвах акумулаторен наглушач на Parkside от зелената серия. Всички инструменти от видеото са същата марка, от серията X20. Винтовера само черен, не реклама, просто инструментите вършат работа за един домашен майстор. Иска карбиден, около 30 лева струва, но се заслужава. По 2 години режи дърво и пластмас доста гладко. И описвам също така, че може да реже дърво с пирони и винтове завити вътре. Ето ви нарязаните дъски. Такъв предния път му купих едни скоби, не разбирам много от тях. Оказва се, че има разлика в дебелината на самата скоба. Тези са 0,7, сега си взех 1,2. Човекът от магазина каза, че тези вече трябва да стават по-дебели са. Да видим сега. Купих и винчета за всеки случай. С глава копче. Ако не стане с това. Освен да пробваме някъде, където няма да се вижда.
Да, добре го забива. Снимките до сега се оказа, че не са се виждали от гърба ми. Малко по-рано в клипчето ще видите. Но това са явно проблемите, с които ще се сблъскваме. 8. Това, което обясних и по-рано, на 8 горе-долу си го изчислих. На 8 см от горен край на дъска до горен край на дъска, разстояние, за да са ни успоредни, горе-долу, както казва нашия дядо, няма стреля. Обаче нещо изчисленията ми идват грешни. Тази дъскичка идва леко къса сега. Някъде на около 9 вече. И то дори не знам дали ще мога да щакна тук. Ще пробвам. Или просто ще изнеса малко по-нагоре. И после ще си взема още една дъскичка и ще сложа да видим само дали ще стане. Тая просто ще е малко по-нависоко и тук малкия ще си слага по-високи колички. Така. Тук ще го направим на 10,5. Еми, това е от едната страна. Връщаме от другата. И тук мисля пак да взема да си ги правя първо тая метал автомобилия по-правилно. Тук. Чакай, служи. Добре, хубаво, махай. Тук виж са останали лепенките от дъските. Трябва да ги махнем после. Ами, мисля, че стана добре. Трябва да видим сега как ще стои на стената. Да й сложим една закачалка. Чудя се дали да го пробия тук или да измисля нещо друго. И общо взето това е. Жоре, харесва ли ти? Малко ме дразнят тези такерчета, скобички. Как лъщят. Затова реших да пробвам да ги мина с черен маркер. Мисля, че става. Тук по-близко. Не се забелязва така. Гледай. Само самите черни, без да отстрани да матеш, нали? Тия лепенки винаги ги слагат пред, така че да не мога да ги разлепиш. Аз ги забравих преди това да ги махна. Такива лепенки се късат. Супер! Отивам да закачам. Трябва да бележа дупките. Между другото, това се получи доста добре с горната дъска, че е на по-голямо разстояние, защото иначе тук
се оказа, че монстър тък не влиза. А пък тук е супер. Ето. Идеално. Сега ще сложа две дупки, защото отде забелязах, че с една не мога да го нивелирам много добре. И може да не бяга ето така. Горе-долу, някъде. Тук една. Тук една. Отиде точно на гъза на динозавъра. Така. Кое се пак да ги премеря, дали са. Да видя дали са там, където трябва. Дали са на равно разстояние от перлашчето. Цяло и 6, не мога да повярвам. Така. Добре. Имам идея да светна етажерката след лента, залепена по периферията от вътрешната страна на гумата, но за сега отлагам, тъй като от около година работя по много по-мащабен проект. Мисля, че трябва да свършат работа. Жоре, идвай да си редиш играчки. Идвай да си редиш играчки. Конструирам електрическо колело, детско, с доста интересна алтернатива за колелата. Шорт видео с първите тестове на писта Дракон на самия Трекелек. Можете да видите в другите видеа в канала.